336 са секционните избирателни комисии в Русенска област, 290 са с над 300 избиратели, което означава, че там може да се гласува с хартия или машина. Малко над 200 000 са избирателите в областта, като най-много са в община Русе, около 144 000. Всеки избирател може, като влезе в избирателната секция, не само може, а трябва да заяви как да гласува, дали ще гласува с хартия на бюлетина или ще гласува с машина. В зависимост от това и членовете на секционните комисии ще пристъпят към подаване на бюлетина хартияна, върху която слагат един печат, или пък ще опътят граждана да гласува на машината. След като гласува, упражни вота се с машина, той взема разписката, която излиза от машината. Тук искам още веднъж да кажа, че не трябва да бързат и по никакъв начин да не дърпат разписката преди тя да бъде срязана от ножа на машината. Едва тогава я вземат, поглеждат в нея дали е отразен техния вод, сгъвате на две и с текста навътре и я подават на член на секционната комисия, който поставя един печат. Шест са допълнителните секции, по една в двете университетски болници, в Центъра за психично здраве, ареста МБАЛ Юлия Вревска и Държавната психиатрична болница в Бяла. Подвижните секции за хора с увреждания са също шест, като по две от тях са в Русе и Ветово и по една в Бяла и Ценово. Тези, които са пропуснали да заявят, че искат да гласуват с подвижна избирателна кутия, биха могли да отидат в избрана от тях секция, която е определена вече с решение на районната избирателна комисия, публикувана на сайта, разпространена е чрез различните средства за информация. Ако тяхната секция е трудно достъпна за трудноподвижни, биха могли да изберат такава на първи етаж. За първи път е осигурено видеонаблюдение на броенето на бюлетините в секционните комисии. Край на изборния ден е в 20 часа. С изключение на секциите, пред които има избиратели и желаят да гласуват, в 20 часа ние по принцип обявяваме край на изборния ден, ако всички секции са заявили, че е приключило гласуването при тях. Ако обаче в някоя секция продължава гласуването, то продължава до 21 часа. След този час не може да се гласува, дори и да има избиратели пред избирателната секция. Припомняме, че заради намаляване на населението в областта, народните представители от Русенско в следващия парламент ще бъдат 7, а не както досега 8.